Чай да го видя то ауго да дате. Аз ще ходя на Б. На салката на пенал. Това е луга. Интересно. Той ходи на бе. Да. Добре, ще ходя на след. С тебе не мога да си излезе на глава. Абе аз си казах първи. Его. Къде си те? Аз ще гледам горе, ако искаш. Не. Бомба на Б. Браво. Труп. Окей. На Б. Падна бомба на Б. На Б. Втори падна. Флаш. Внимайте, качете си горе, през тераса един. Бака ги държи. Бекъп. Намидал един. 50 HP до банан. Фак. Бизон. Бизон хербова. Още един, любак. Дай му бизон вас. Там дето мериш. Браво, любак, ейс. Това е. Къде бе? Писи.